Здравейте, приятели! Ние ще правим чалендж, т.е. с Real Food. И сега на единия ще му се пада играчка, а на другия храна, която прилича на това, което е играчка. Да. На играчката. Така, хайде да играем камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Yes! Добре. Той си избира. Да. Кое искаш? Твоето или моето? Вот. Да, това. Три. Едно. Ее! Моето е истинско. Ето. А не моето е истинско. Така, това го махам. Да, това. Ще го още. Това е. Тя си капа малко. Тоест. Така, така, да продължавам с номер 2. Втори рун. Сега аз трябва да избирам дали моето да се остане или лево. Моето. 3, 2, 1. Сулета! Аз имам поръчка. Маше я дам. Добре. Дай сам. И сега да продължаваме към трети рунд. Давай, избирай. Твоето или моето? Давай, моето. Давай, три, две, едно, оп. Да се падна топче. На мен не лан. Оранжевен бон. Ще трябва да го близвам само. Не е задължително ли? Да. Да, не знам. Оранжев бомбон. Окей, ще го близвам. Добре, нека да продължаваме към четвърти рунд. Така, готово е. Сега тялото притъмнява. Добре. Три. Три, две, едно, хоп. Хармоника. Хайде! Не, така, нямаш ти бижен бомбона. Ще бъде. Добре. Твърде сладко. И сега последния, пети рунд. Така. Сега е пети рунд и той избира. Смяна или не? Добре. Три, две, едно. Памук. Той схвърча, аз викам няма нищо. Това е банна памук, а на мен един за кишлото. Много прилича на памук. Много ми прилича на му. Прави като... Скуса ми. И така, това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. Чао! Чао!